Така, здравейте от балкона в квартал Чайка. Пресаждам кафе в по-голяма секция, понеже ни върви. Тези две растения кафе излязоха от едно зърно кафе. И по-голямото, то си беше по-голямо в самото начало, си върви и беше в по-голяма секция. По-малкото винаги така зарлачено, дето се казва. И сега мислях това да го присъдя тук, но прекалено голяма е разликата в секциите. Колкото знам, трябва да бъде един размер по-голяма секция, така че ще използвам предишната секция от това. Това вече е присъдено. И какво ни трябва? Малко пръст взимаме, засипваме на дъното. Така. Предварително съм е разрохкал. Сега ще издърпаме старото растение от секцията. Ще махнем старата пръст, която пада. И вижте коренната система, тя направо има дефицит на пространство. Изрязваме я малко, за да... Не знам защо го изрязвам, нали? Така, гледал съм, така правят хората, като се сеят дръвчета, рязва се, може би за да сръгне. Няма да махам цялата пръст, да разрушавам. Поставям, премерям, има място и добавяме нова пръст. След това ще го напоим. Кафето, как се гледале? Ами, трябва да се полива редовно, ама не го поливаме, ами го поим, като му налиеме в чинийката. Зърното го засадих в почва, беше зима или ранна пролет, доста студено време. И го поставих на топло до хладилника, до стената на хладилника. Той е, нали, отвътре охлажда, отвънка изгрява хладилника. И по този начин почвата беше постоянно топла и изникна. Това е растение на 2 години, ако не греша, може би и 3. Сега ще измия чинийката и готово. Новото растение в по-голяма секция. Това е баткото, това е по-малкия. Може би трябва малко подкастрене да направим. Ще прочета, ще погледна. Айде, това е кафе. Ще пием и кафе скоро. Така, успешно присъдени две растения. Всъщност дали успешно ще разберем в последствие. Откъде взех посадъчен материал? Това е интересното. Трябва да се откъсне от растение, трябва да се откъсне зърно кафе и да се посади на същия ден. Това е ситуацията. Няма сурови зърна от магазина, неприпечени, допечени. Няма да стане. Трябва да се скъса, готово, озряло зърно кафе. Готово за консумация, както се казва. И след това се засажда. Почвата трябва да бъде топла. И ги гледаме и тук на прозореца. Даваме им да пият вода. Аз тук го скъсах Теменушка, собственик на кучера Бела от кучешката градинка. Се заговорихме. Нейна клиентка я подарила растение кафе, което на 4-та година може би започнало да дава плод. Плод ли е кафето, не знам. Не е зеленчук определено. И скъсахме едно зърно, засадихме го и понеже зърното е на две части, излязаха две растения. Едното е по-силно, другото е по-слабо, но той на по-силното му даваме повече пространство и то расте повече. В живота така ли става? Значи по-силният взима повече, има по-добри условия и расте. И слабия малко потиснат. Ами ще обърна внимание малко на слабите, с малко социална политика ще направя спрямо кафетата.
и дано да дадат по-скоро. Това е.